За вашия приказен сватбен ден, за семейен празник, юбилей, промоция за фирмено парти или грандиозен спектакъл, Танета Хера ви предлага цялостна организация и украса. Тракийска сватба, стилизиран фолклор, варитетно шоу, модерен балет, еротика, хумор, атракциони, динамика и настроение с диджей, оркестър и водещата Бояна. Убедете се още сега и направете с Планета Хера от всеки празник събитие.